Ако някой или нещо е развалило настроението ти, това стартира цяла верига от промени в тялото ти. Веднага усещаш, че енергията ти изчезва, мотивацията ти пада и може да усетиш умора и напрежение в тялото. В този момент е важно да си припомниш, че твоето настроение влияе най-вече на теб и на твоето здраве. Знам, че в този момент е трудно да се опиташ да го промениш, но опитай това, което сега ще ти покажа. Най-лесният начин да променим умственото си настроение е като променим позата на тялото си. Умът и тялото са двупосочно свързани, което означава, че когато променим позата на тялото си, ние променяме и състоянието на ума си. Сега ще ти покажа една поза, която буквално за секунди може да промени настроението ти и да те зареди с позитивна енергия. Тя се нарича позата на победителя. Стъпка 1. Протегни нагоре ръце. Стъпка 2. Погледни нагоре. И стъпка 3. Усмихни се. Задръж в тази поза поне 20 секунди и усети как лошото настроение изчезва. Последвай ме за още съвети как да имаш повече позитивна енергия в деня си.